Здравейте, днеска ще играем Майнкрафт оцеляване. Това е първи епизод. Има ли качество? На военната тактика. Така ли? Сега се вземе. Толкова ли? Добре, изпасала. Ще предложа примирие. И ще го подкупя. Но ще при него да е аз. Ако падне през на този отец, може и моята глава да е Забрах да ви кажа как се казвам, аз съм Снака. Или ви го казах, не знам. Сега ще направим къща. Смело сърце ли гледаш? Да. Сега трябва да търся хубаво място да направя къщата с камък. И ще бъде близо до пяска. И бещото и ще бъде много малък. По-хубаво да бъде малък. Няма да слагам много неща в нея. Как ми гледаш смело сърце гледаш, бая? Ето усещаш. И толкова се бъде. Съжалявам, че е толкова малко. Трябва да е толкова малко. И без това са има още един етаж горе. И само един камък. И един камък, хора. Хора, сега и така. Надежда Русинова и Александра Рашева ни напомниха как българския поет Отивай да спам на местото. Ади, Андрей, ставай! Така. Да, искате ли лютеничко? Хора, може да спра видеото до тук, може да спирам видеото до тук, защото трябва да обядвам, да вечерам не. Така. Лека вечер.
Още не съм справ. И това ще бъде за този клип. Дано да ви е харесал. Абонирайте се и